Тук сме отново преди поредното представление с клас Румен Рачев. За пореден път вие сте с вашия любим водещ, който ще представи накратко емоциите, протичането и така да го наречем модерно бекстейджа и на този спектакъл. Имате, как да кажа, много време, много мотивация трябва да намерите да проследите. Кажи, Ким Супер Плюс! Дай ми знаки, после само виж как бързо като вятър идвам аз. Ако звезда попаднеш, дай ми знаки, само виж как дай ми знаки. Само виж Това беше, както виждате, такъв тип емоции. Нека сега да отидем и при другите един момент, колеги. аз да съм водещия. Аз съжалявам, но от правец насам аз съм водещ на това. Ето, сега, запознайни с... Това е Георги Мануел Димитров, един от главните участници в този концерт. Защо? Не защото има главна роля, просто е защото е така. Знаете този символ в българския, така, нали? Или така, с много... Както се казва с извинение, дупе и гащи, бизбизе, близки са си, гъсти са си и така нататък. Сега, вас зрителите, ще имате възможност да се запознаете отблизо с най-тънките моменти от кухнята, но не е просто най-тънките моменти от кухнята, а най-тънките моменти от кухнята по време на спектакъл, когато на актьора тук му играе душичката. Ей, тук душичката му играе. Моята лично я няма, сега съм я извадил да си почива. Му играе душичката вътре и тук му е притеснено, разбирате ли? И аз снимам, бе, баране. Не, снимаш, аз виждам. Такива стари операторски трикове. И сега, с вас ще се видим отново по време, или да го наречем началото на самия спектакъл. А да не покажем ли сцената? Който не играе в момента, ще обикаля бекстейдж. Не се занимавайте с странични неща. Заповядайте към сцената. Нека я покажем. Това е Иван Синатра. А това, дами и господа, е сцената. Малко е тъмно. Тъмно е, сега ще светнем. Ето, сега автоматично трябва да пуснем, нали, най-движена. Ето ме и мен. Аз съм отново вашия любим водещ. Това представлява сцената. Ето я. Ето така, това е царят. Тук можеш да... Дръпни се, че не се вижда сцената и без това е тъмно. Аз съм сцената. Така. Ето ти червената завеса. Червената завеса. Да, видяхте. Така. Сега. Кажи горе е джигата. Чигата горе. Ето, прожектор. Пара. Пар е това, да. И така, сега обърнете. С вас ще се видим отново в началото на спектакъл, където аз ще поема камерата. Довиждане. А всъщност аз имам една по-добра идея. До после.